Наближават едни от най-хубавите празници – Коледа и Нова година. Време е да си починем, да си дадем равносметка за извървения път, за успешните действия, за преодолените трудности и предизвикателства. Всяка година магията на Коледа влиза в домовете ни. Събира ни край топлото бащино огнище, защото така е завещано от дедите ни – да бъдем заедно в святата нощ. Затворете очи, приятели. Време е за 1 минута коледни мечти. Всеки има право на тях. Те са безплатни. За някои ще са здраве, за други хляб, за трети среща с близки хора. Но каквито и да са, реални или неосъществими, те са ваши и никой не може да ви отнеме това право да мечтаете в коледната нощ. Колкото и странно да звучи, идва време, когато трябва не да взимаш, а да даваш с пълни шепи, да даряваш радост. Щастието на любимите хора е най-скъпия дар, а присъствието им – повод за истинския празник. Нека Коледа донесе в домовете ви повече светлина и в сърцата ви повече топлина и на всеки мечтаното коледно чудо. Пожелаваме ви да посрещнете новата година с вяра и красива усмивка, а нейната отплата ще е здраве, щастие и късмет през цялата година. Искаш ли да ти дам за подарък себе си? Звън дочух далечен звън, звън внезапен и тревожен, амбана влезе в моя сън и ме погали спомен. Звезда над мене изгоря, нощта от болка потрепери, прошепна хор в храма. Аз бях, дете бях и се молех. Запалих свещ от друга свещ, ръка целунах на старица и нещо сказа се в мен, като в ранена птица. Глас забравен, нощен глас, дочух камбаната да плаче, с душа горчива като мен, с душата на сираче. Забравих страх, усетих Бог и светлината ме прегърна и време